Che è andata? Елемен. И сега като таксито, нали? Сигурно я знаете историята на играта. Готино. Аз ще правя втори епизод на това. Не съм почнал много време да снимам. Да. Включи ми накрая трябва да убим челото. Ези полети мамицата тя. Ти ж го примервам. Малко може да засичам. Няма проблем. Има голям проблем. Няма значение. Но значение. Май! Сега очевидно сиженка да пише. Играта ще е много скоро, естествено. Аз с кода не мога. Ама нищо. Не се не мога. Чакайте. Така, завърнахме се. Малко технически проблеми. Така. Сега ако ми се включи звука, разлежи. Няма гледам. Това прави скипване. Взимам лайка. Бързо се те. Ще ме убие. Аре бе, вижи. Идвам карам. Аре бе. Бързо е. Те хората. Аре бе. Вижи. Аре бе, хора бе. Бързичко е. Можете ли по-бързо? Вижи. Настигат ще ме убият. Хората не им брият. Абе, виж ги. Сега Ленко ма фанат, виж сте. Я. Аз се знам пътя тук. Мамка. Това беше тъпо. Бързо е. Така. Живей. Аз следвам райда. Аре бей. Виж го бе, виж го бе. Вие го къде жалък. Аре бе, райда. Това ми е чапа. Ай сега Гънс. Райдър. Рубер. Аре бе! Ко чакаш? Тя ти смисля, ще я мина през крив макаронко да чака.
Айде. Faz dura. Chama. Haydi be. Kuleci buzda. Пак на моли. Райдер да не знаеш, че те ще скочат и тук. Виж ги бе, ето ги бе, Букук, по-бързо бе. Бавта ми окана. Да, сега. Да. Не ще ме убиват. Не съм видял. Айде бе. Тук като вземи пиши бе. Бързо към Райдер бе. Да бе, знам. Играл съм тази игра, И сега отидем на малко кочи. Затвора. Къде ще става пристрелка? Добре, това беше всичко от мен. Скоро, следващия път. Нали, аз съм тук ще спра, защото баника мисля само 10